Чакай малко, ти си в таксиметрият? Да, да, такси съм аз. А, така е. Имайки преди, че Андрея, нали, който и... Катев. Катев. Дригес. А, не съм го срещал още него. И двамата ли? Не, не. А, Лена съм я срещал, Катев не съм. Само Банишоров и Лена съм срещал. Еми, Банишоров и Лена са ми лични шофьори. Браво, те са хубави хора. Еми, смисъл, как да ти кажа? Не, смисъл, двамата са уникални. И да. Банишоров, и Лена и... Що ми бъгна стрима, нямам представа, може и да е запецнал. Най-вероятно е реконектно стрима. И жена ми дори, нали, която и тя понякога ми е лична шофьор. Коя жена? Жената, която се е оженила за мен. Колко е трудно да обясня. Това вчера ли? Това е момента, в който той настъпи. Това момент настъпи. В момента, в който настъпи, ти да се жениш. Да. Си казваш. Значи в този момент, когато ти искаш да се ожениш, ти си кажеш. Я си... Пи... Точно в този момент ти си срежеш, нали, цялата фамилия, ти си казваш. Да, това са много ще... мили думи. Да, ти си викаш, аз ще си е... То скарво, бе! Чина, ти благославяш цялата рода. Ти викаш, гадем, защо по-рано не открих това нещо, че аз толкова да обичам своята рода. Звучиш аз... като поет. Да, по този начин ти да се раздадеш за своята рода, те кажеш, аз ги обичам. Кажи му, че като ме раста, че ми раста бахра в устата. Не е видял този начин, че аз искам да кажа, Лерио, аз искам да ти пи че на. То дори има рима тука. Да, нали? Да. Ти искаш да ги кажеш, аз искам просто да ти... Аз просто искам да ти... Пратил моля. Е, няма смисъл, това ще е out of roleplay. Смисъл, как да му кажа сега някакви неща, които... Ей, ти просто благославяш своята Лена. А, чуй го само как нали... говори. Ако иска за майката, има и други такива строфи, може да ги. Може да ги вкараш. Значи, господин може... Делавега, ако да. Дай Боже, някой ден се реши така да се омъжа, да се оженя. Ама то не веди ми се пътята. Обече съм договоря. Пътищата Божи. Вижте, няма че ли е. Разбрахте ме. Стихотопи. Разбрахте ме. Така, то малко тръгна изречението грубо да се омъжвам, нали? За малко да ви падна на колене. Та, щях да ви питам. Вие бихте ли готов да ми напишете сватбения обед? Не си падам по мъже. Не бе, сватбения обед. Да ми напишете, ако един ден се женя. Той да го пише, да не го пише, ама кофти. За мен е ков. Защо? Или, защото има хора всеки, някои хора, нали, си викат, ей, то, бе. Ще кажат, ей, мам, то ланцо. Та пава марка, откъде е, зади да го е. Е, аз ще се изтопам със смокинга тогава, бе. Е, тя пава марка, пак си е там. Е, ако трябва, ще оставя някъде, ще оставя в таксито, дето съм. Ма то пък да не вземе да седне някой там. Е, на това е. А добре, вие вашата палемарка с вас ли си я носите постоянно? Не, тя малка. Тя е 3 санта. Кой се плаше на нещо време от 3 санта? Кой се плаше? Абе, щом така се жените, явно си върши работа. Са, айде да не се хвалите, нали, ама то се вижда отстрани. Не искам. Но мисля, че... Ма то не го мютва вас, бе. Още една жена в града.
Но жалкото е, че тя е моя 14-та братовчета. 14-та братовчета. Това по коя линия? Е по линия на чичо ми. А, че то може да не го броим. Еми, то да не го броим, но... Но жена ми ревнува от нея. Е... Аз, примерно, няма да имам нищо общо с нея. Взима отношенията, които нали си остават между мене, нея и... На здраве, хора. Нали е свят, но... Как да ви кажа? Как да... Извинявам се. Аз съм верен на жена си. Никога няма да изневери. Е, защо тогава ревнува тези жени, бе? Ей... Той... Кой? Да им се чуди човек. Кога? Кой ревнува? Е, нали каза, жената била ревнувала от братовчетката. Що той? Ама не, тя ревнува от мен. Тя ревнува от мен. Мисля, че тя, примерно, това момиче, тя е. Окей, тя е красива, тя е нали, големи, изключително големи, нали има. И тя ли има големи обувки? Да. В смисъл, тя носи много голям номер обувки, но жена ми тя не е на това мнение. Друго. Тя гледа нейните... Как да кажа? Тя си гледа... Не, тя гледа нейните възможности. Възможности. Свикер. Нали, тя ще щупа от боя. Ще е на шок към репа. Оле, агресия. Агресия, аз си казвам. Не, любов му е надейна. В смисъл, тук може да се породи нещо. Тук може да се породи нещо, което малко хора го очакват. Искам да кажа, аз мога да уважавам по много достоен начин, нали, докторка и не само доктор. Ай, аз... верно и докторка има, да. Да, не само тази рус докторка, нали, която се е вързала косата. А той има да и друга лъжа. Ми, аз мога не само не да уважавам, може да уважавам и другата. Мога да уважавам и химичката. Мога да уважавам учителката, нали, която... Леле, колко жени познавате вие, бе? Аз не... Не. В смисъл, бе, една... Те се броят на пръсти, една-две, но... Нали... Ако ви кажа детската учителка, ако ви кажа за тази, която преподава по-рисуване, унази, която е администратор в администрацията, ако ви кажа за унази, която е химичка, ако ви кажа онази, която нали, управя детските легла в детската градина, ако ви кажа за онази, която нали, е преподавател по пеене, макар че тя има много добри останали таланти, нали, по-пеене, мисъл, нали, аз града ми е толкова понякога, толкова ми е непознат, че хората си викат вие, господин, главен секретар, откъде се взехте? Значи вие, господин, главен секретар, аз почвам да броя колко жени познавате, стигнали до 21 пръст и се отказа. Не. Те просто е така, идват и много, много съвсем случайно, честно ви казвам, съвсем случайно, аз се познавам с абсолютно всички жени в града. Но това е хипер случайно. Абе, да не хипер... да ви използват заради поста. Защото сте влиятелен човек. Не. Ще ви кажа, защото само 12, само 12 от тези 13 се възползваха от моят пост. И те искаха да си изкарат лична карта и ми казаха, ако тази лична карта, нали, тя не съществува, ние ще искаме дете от теб. Аз бях твърде, да, аз бях твърде против това нещо. Бях твърде против.
Че в момента, нали, сватбата за мене е и вид укрепление, че аз съм сигурен, че имам жена, която жена ще се справи с всеки един проблем. Жена ми, когато види друга жена, тя просто по-добре. Тя не хаотира. Карвай прав, десен. И най-интересното е, Така се тя си пуска фигера, някой хефигра, мъжешки така снимки, хефигра. прав, десен, гледай как спрем. Бива е момичето, И ти много е оставаш момичето. само нейн. Еми, да видиме. Нека да проверим тази работа. Да не каже, нали, пък, ето, нали, тази другата или втората или третата Майка, имат заложка, нали, в тира. Нали, не случайно е там отдолу под кашоните, винаги се крие, защото да не стане страшно. Да не чакайте, стане забрах да страшно. не се обръщам с гръб към вас. Не. Ама искали дупки Не. кашоните. Не. Няма страшно. Няма Ей, страшно. човек да ви завиди, значи, на жените. Кога? Аз такива не познавам. Много ми се искаше, нали, смисъл, да срещнеш една жена. Това е пича. Това е пича, нали, който аз искам да му разкажа, нали, историята за, Да. да, примерно за Стара планина и там да го шиши. Да му шикалкавя, нали, някакви истории, които, нали, са далечни, но той пак ще дойде при мен, ще ми каже, искам да чу. Искам да чуя, нали, твоето мнение относно. Да. Историята какво е станало на Дупница? Да. Да, и тя като ми каже, не искам да ме да ме дупи. Всичко опират, нали, до дупни се. Тя просто искала да не Карло, навлизаме врач. в подробности. Да не навлизаме в подробности. За мен е направо, ако можете някоя хубава дума да кажете пред някой момиче, направо те да ви дам номер, Абе. да й кажете, има един много свестен тип таксие, да му звънеш, да му пишеш. Таксие Мандрасов. Как да ви представя? Аз Таксие ли? Мандрасов. Е, как Таксие бе? Ташков. Аз на вас два пъти съм си казвал името. И вие така не го запомнихте. А пък помните на абсолютно всички хора имената. Не, а само на жените. В смисъл на хората, нали? Не винаги. Не винаги. Вие Да, сте. напълно ви разбирам. Да, вие сте мандръсавя. Тъпеля. За вас може да съм всякакъв. Не, чакай, не. Дайте ми едно, поне едно име. Значи, аз нося гордо името Сомали. Женствено. Но, викали са ми и Пухчо. Не. Честно. Има един тук доста влиятелен човек, няма да му споменавам Не. името, ама с него сме си на Пухчо. О, да не е то, където името му почва с пу и завършва на хчо. Да, също така започва с П. И, оп, за малко да се изтърва. То не го. Дай друго. Дай. Е, аз други близки нямам. Сам съм тука си рак. Ми то керпес от дете се е появил. Кой? Керпес. Ето тук. Ясната пуска. Ето тук. Ох, Ето. оп, оп. То от нерви, аз си хапали устните. Честно. Сливиците ли ми проблемаш? Най-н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 ай-
Знаеш какво ще ти кажа? Да, слушам. Има един човек, де ще се заспи след 10, 9... Искам да му пожелая лека нощ. Да но спи спокойно. 6... И да се събуди бодър с усмивка. Нани, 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 нани. Спете като заклани. Чао. Чао. Абе, бацка, ти видя ли го този шаша ви? Направо, какви работи ми говори, с коги друг сте тук? Айде, чао, ще мина пак утре. Добре, отивам и аз да заспа. Оп, тук ще се спа. Да не ма вали дъжда. О, майко ми. Ами хора, ехе, пак детска не дорасва, ме дорасва. Стига бе, тъмън ми стана интересно. Еми да бе, смисъл, той Карло няма умора, враче. Той Карло няма умора. Смисъл, ти виеш, че и той бяга от тема в тема, от тема в тема, направо ми спира тока. Ела, каза, ще дойда и дойде. Така, аз обаче си бия Exit Game-а. Хора, вие дори няма да чета за какво си пишете. Прочетах само Левски, Литекс, не знам си какво. Хора, 7.45. Кому е нужно да спорите за щяло и не щяло? Ох, майко, че ми къркори корема. Така, сега ще ви пратя. Ще останем на вълна GTA. Ще ви пратя при един човек да гледате малко чуждестранен ролплей. Така. Ох. Благодаря много на абсолютно всички. Абсолютно всички, които бяха тук. Желая ви приятен ден и спокоен. И живот и здраве, ще се засечеме пак. Благодаря много отново на Анди за хоста. Защото ако не беше той, с повечето от вас никога нямаше да се срещне. На обичайните заподозрени също много благодаря. И едно последно на здраве на мистер Бахур, Баджи, Алексичка, приятен ден утре. Живота здраве, ще се засечем с теб. До нови срещи, още по-горещи. Айде, чао, чао. Like, yo,